Идеята за акциите е на Сдружение Велорусе. Целта е да се стимулира общината за по-бързото изграждане на велосипедни алеи, както и да се убедят русенци да използват по-често колелото като алтернативно превозно средство. Ден за ходене на работа и училище с велосипед събра около 100 колоездачи, които потеглиха в 18:30 часа по улица Александровска. Те преминаха по главните пътни артерии на града, след което велошествието приключи на площад Свобода. Ще имаме велоалеи най-сетне в Русе и ще може спокойно да караме, защото докато бях пешеходец, се ядосвах на велосипедистите, защото трудно се разминавахме по тротуарите. Сега оцених как трябва да се движи и пешеходеца. В придружаващия конкурс на тема «Русенци, хайде с нас на колело» се включиха над 70 мълчугани от 5 русенски училища, като най-малкият участник е от първи клас, а най-големият от 11-ти. Сред младите художници бе и Калоян, който зае трето място в своята възрастова категория. Включил съм се в двете мероприятия, нарисувал съм рисунка и още ще карам колела. Инициативите продължават с велосипеден поход, който ще се проведе на 15 юни неделя. Колоездачите ще карат до лесопарка Липник, където ще ги очакват състезания за майсторско управление на двуколесни превозни средства. Поводът е празникът на Златната липа, който се организира от кметството на село Николово. Велошествието ще тръгне в 9:45 от площада пред Пантеона. За безопасността на колоездачите ще се грижат придружаващи автомобили.